Здравейте, пак съм аз. Гледам за последно този път. Няма да ви занимавам с моите истории. Аз имах трудно минало. Баща ми и майка ми са разделени. Баща ми почина, останах сам. И наистина нямах много приятели като малък. Имах работа, но загубих. Бях на улиците, нямаш къде да спя. Някои хора са ме виждали. Съм ги дразнил сигурно с присъствието си. Някой не. Надявам се повечето до хора да не съм ги дразнил много с присъствието си. И това е моята история. Гадно е, тъжно. Не искам да ви натожавам, искам да сте по-весли, по-усмихнати, защото има само тъжни неща по телевизията, по новините, искам нещо хубаво да чуете. Но моят живот не беше лек. Имах много препятствия. Сега съм добре, да много всичко наред да напред. Музиката ми помогна много в живота. Макдоналдс преди години, сега съм по-добре в жилището. Но иначе съм добре сега. Имам приятели, не съм сам. Трябва да се оставим заедно всички тук, всички приятели заедно. И старите ми приятели. И това е. Обичам ви.